В днешният епизод на Human Fall Flat започваме от затвор, от който трябва да се измъкнем. След което ще трябва да преминем през куп препятствия, за да стигнем до един гигантски кораб. А къде ще ни отведе той? Предстои да видите! След като разбрахте какво ни предстои днес, ако желаете още на Human Fall Flat, тъй като съвсем скоро излиза втора част на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че до краят на септември имаме лимитиран мърч, който ще се продава точно до 30 септември полунощ. Освен тениската имаме свитчер, химикалка, мешка, стикери за тетрадки, програма за училище и още разни неща. Най-добре просто да разгледате целият каталог, а линк към него ще откриете най-горе в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Але, защо си такъв? Какъв съм? Жълт! Както винаги съм си. Не, червен съм. Жълт! Аз съм Дарк Пол. Не, ти си... Аз съм жълт. Ти си... такъв... общ работник, чистач. Абе, пич. Не, трябва да се видя на три пъти. Ти веро си чистач. Опа, започваме. Мале, това изглежда доста голямо. Ние да не сме... животни. Пирати! Ние сме пирати, които са ни затворили. Защото явно сме трябва ограбили да нещо. Трябва да си наредим буретата, за да се покатерим най-вероятно. Да. Ама аз това буре май не успях да го поместя, беше много тежко. Можеш, ето. Въй. Добре. Ама нещо не ми се струва много оптимизирано, защото в началото FPS-а беше ужасен, сега се поправи. Няма значение, така. Добре в момента. Давай, слагай го това буре. Айде, държи ти го. Него. Да, го на Васко. Ай, чао, монстре. Ако не ме изчакаш, Алефна. Така, ти отново си между другото чистач. Сега, това моля да го отворим. Е, ми днеска ще съм чистач, явно. Не. Май трябва... май... Чакай! Та порта дали не се отваря така, не? Телепортна ме отгоре... А не, чакай, върнаме просто. Добре. Май трябва да я разковем тази дъска. Картата. Абе, не бе, монстре бе! Какво? Направих абсолютно същото и паднах. Не можеш да скочиш до там. Можеш да скочиш. Бе, пак ще пробвам. Аз дори не скочих, човек. А, хванах се, да, можеш. Хайде да си инвалид. Ама и... Мале, двам се хвана, чакай. Нали? Ще те хвана. Ще ти помогна. Скачай. Айде! Ай, мале! Как щеше да ме изтресеш? Изтресеш. Няма ще не съм толкова некъде. Да, видях. Давай. Тръгна да ме хвърнаш като откетча, човек. Как е избута на всичкото отгоре. Опа. Добре, горе сме. Това какво е? Е готово. Може би някакъв, някаква тайна ръчка? Трябва. Не. Каква виж, тайна ръчка, пич? Топче! Това май аки! Върли го някъде. Я да видим какво. Не знам, чай да го взема. Взей го. Още едно буре. Това ще трябва да го вземеш буре. Гей, сега ще те хвърля. Хоп! Внимавай, че ще вземе да гръмне. Охо, гарон. Да. А сега къде да се насим? Имаме някакъв лабиринт. Мале, колко е тъмно. Вземи топчето да не би да трябва да се връщаме после. А, чакай, намерих светлина! Брат, това не мога да нося, ела, помогни малко. Тук има паркур часа, бе. Това май изобщо не ни трябва, бе, монстър, бе. Сигурен ли си? Еми, аз поне не виждам за какво може да ни потрябва. Аз абсолютно нищо не виждам. Може ли да вземем един от фенерите? Чакай да видя насам какво има. Васе, този фенер може да го вземем. Затова ни трябва бурето, ела. Кой фенер, бе? Да го спалим с бурето. Ето този тук, на пръчката на понената. Къде? Върни се в началото. Това май не може да се извади. Може, виж го. Няма което да го държи накрая. Да и какво? И сега ще светим в лабиринта. Е, той е две крачки, този лабиринт, бе! Не е две крачки, ще видиш. Аз не го минах, нали? Тука са си наляво и сме готови. Това е верно две крачки. Пускай. Пускай! Аз съм първи! Не! Гай, сега как ще го прецакаш? Аз сети се, добре. Оп. Мале... Ох, на кол съм. Мале... Стой! Ай, минах го. Трябва да го изчакаш да спре да се клати. Не, аз съм мъж и няма да го чакам. Не бе, тапанар с тапанарите! Чакай, ще те пани. Стой!
Аааа! Пусти си! Пусти си краката! Хвани ме! Не така бе! Набери се! Хвани ми главата! Така, давай, дърпай! Дърпай! Оп, готово! А, тъй! Другия път ще те плясна отзад! Не, няма да ти позволя. Чупим те стухли! И май сме насам! Дърпай нагоре! А, така, браво! Това се отваря май навътре. А, да. Да. Ей, как ти отворих вратата като някоя мадама? Това ми прилича на Sea of Thieves ниво. Ооо! Това изглежда много яко. Ръчка! Та сръчка няма да работи сега, Гери. Тука липсва зъбно колело. Ми дай да го намерим. А, чакай! Ето отсам мога да вляза. Да влезеш. Мале монстре! Намерих на ковалния, не знам дали. Аз ще те разцепя са! Братва ли намери? Да. Мога ли да откъртя нещо тази братва? Защо не мога да вляза през прозорец? А, мога! Я да видим какво има хладилник. Ай, маняк, сцепих вратата! Оп. А, браво, чудесен си. Айде да. И сега какво има на сам? А, ето го зъбното колело. Добре, давай, чай да разцепя и другата врата. И ловец съм! И рибар съм! И дървосек, си. Ай, тази врата нещо... Не. Незаконен дърводобив въсе, какво ще кажеш? Чакай да изкараме първо това. Ай! Мабе, мръдни! Няма, мръдни ти! Няма да мръдна! Аз ще изляза първи! Не, бъде вътре! Айде, излязох! Няма, ти излязох! Ай, виж! Виж, аз съм! Аз съм такова! Вещица! Уи! А, вещица! Тръгнах да го карам това! А, ти си... Брашчица! Айде, активирай го! Браво! Айде, сеца. Пресичаме! А, между другото има... Виж! Да, на ковалня видях. А, не, на асансьор. Каква на ковалня, бе, асансьор? Е, там. Ай да ми вдигнеш, ай ти да ме вдигнеш. Трябва да отидеш във водата. Мога ей, да там, носка. Виж. Не бе, виж като катерица трябва да се въртиш, като хамстер. Чакай сега. Защо таз на ковалня? Може да ни трябва на ковалнята за по-нататък. Да, да те и на нея. Мръдни се. Ти не мога да юриди да качиш. Успях. Добре, отиди сега и го върти това там като хамстер. Е, то автоматично. А! Оп! Готово, аз се хванах. И аз идвам да се опитам. Така. Не, не успях. Добре, тук по терасите на хората. Ле-ле. Бъгнах го. Опаля. Тук отдой има някакви купчета. Ама аз мисля, че няма да ни трябват. Ей, тук по саксията на човека като котка. Ох, ама аз докато дойда... Ама то няма смисъл да идва, защото тук горе има... А, не, трябва да дойш, трябва да дойш. Помислих си, че това е някаква част, ама то са кукички. По терасите, мале, мале. Ела да ми се хвареш на кукичката. Не искам. Що? Как се напъва? Настрани да си го напъва. Айде, че това се хлъзга, виж! Отлитам! Айде така. Се завърта ти. Айде, давай, ахой! Ама има още една кукичка, бе, шушман. Абе, той има много кукички, ама исках да се хванеш за моята. О! Не, не, ще си взема своя. Добре. Влязох в апартамента. О, монстър е! Изчакай. Чакаме, ла да виж къде те чакам. Са пак не искам да хода заради те. Ела, ела. Идвам. Даде, ще се... О, това ме шляпна. Е, така сега, аз тебе ще шляпам, ела. Ела. О, не. Не, ела. Не, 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 чао. Ела, чао, върни чао, се! Чао. Не. Помощ! Помощ! Идвай тука, малък изрод! Помощ! Така... Дай му за стола, помогни ми! Стол! Не! Штип, штибири, дивири, доп, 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 ес, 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 ес! На къде сме? Ааа, мри! Ох бе! Я... Дали има нещо в тия шкафове? А, има. Може да ги дигнем. Мостере, давай да изнасяме... Меката мебел и това нещо от тука. Чакай, давай насам. А, виж, буренца, трябва по буренцата. Чакай сега, убираме мебели. Не, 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 скачай, скачай. Ей, леко бе, земетресение. Къде бе, човек? Ето има буренца. Ааа. Мале, аз потървам. Не помня, една аркадна игра, ма не си спомням как се казваше. Тая, с такова сера горила, нали? Не точно. Аз тук как ще премина, бе? Оле, господи! Въй! Тук играем на лимбо! Абе, Шменгел, ти задръсти! Аз... Отпуших задръстването.
Топа по земята ходи. Пувай! Пувай! Изпувай! Се изпуснахме... Не успях. Какво сме изпуснали? Бяхме рейско да. След мен ходи. А последното буре ли е? Мое. Да. То май не е за двама. Еми ще стане. Аз ще умра! Отдай ми въздух, бе! Няма да дете, трябва ето тук се пусни бързо, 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 бързо! Какво да се пусне, бе? Ов, бе, шишмангел! А, видях го! Стълби има! Не, не, ти няма да стигнеш преди мен. Ще ти взема буренцето. А! Ебе, сурвакар са сурвакарите, пусни ме! Не! Ей! Не! Али раза да ти дойде на погребението, е, брат? Ще му стане лошо. Така, о! Оба, аз съм. Не, бе, защо, бе? Отпаде, аз знам, че ще има сейф тук. Ела сега, бе! А! Добре, направих го. Давам ти вой. Да пуснеш ръчката. Къде има ръчка? Пусни ме. Какво прави тази ръчка? Врата! Не, бе! Трябва да отклоним буренцата. Не мога да завия така. Оп. Да, са отклони буретата. Готово. Хванах се на едно. О, баланс! Баланс! Майко мило, едва го пазя! Леле! Изчакай ме! Това ще го върстрай на сега. Изоставам аз. Раз... Как аз ще подскачам по буренцата? Два, готово. То стана сейф обаче сега, ако умреш си GG ти. Гледай какво направи. Еми, човек, аз само се хванах на повърхността. Еми, да умирам направо, то гледай какво. Давай, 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 ще го направиш. Изкачи се, бе! Чуфлек! Не мога да се изкача. Що да не можеш? Да бе, тук ще те хвана! Ела! Зави буренце! Чакай, няма. Мога да спра тук на краката си. Хвани се бързо за мен! Хвани се бързо за мен! Хвани ми главата, не мога да се хвана. Чакай. Днес гъз, бе. Оп, давай! Пусти се, давай. Набери се! Давай, набирай се! Давай, набирай се, бе! Набирам се, бе! Чакай, чакай. Ма ти не си ме хванал. Чакай, хвана се, давай. Хвана ли се? А, на... готово бе, спасихте! Мерси. Нямаше нещо. Поправим тук. Това трябва да го вдигнем. Врата, отвори се. Виж, ей там има ру. Ела да го навъртиш. О, виждам кораб! Трябва да отидем към кораба. Това? Той е пълен с бурята и друга стока. А, вземи си буренце, вземи си буренце. Аз съм могъл да те извадя направо, бе, пич. Браво. Чудесно. Мерси за помощта. Еми, ние го направихме по трудния начин. Трябва везните да ги наклоним. Да. Как ще го направим това? Как ще го поставим? Е, с бурето? Не мога го мина да го кача сам, помогни. Не си ял достатъчно Несквик. Аре, го питай се сам тогава, давай. Да видим какво е майната ти. Не, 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 не. Е, моя Несквик помага. Той има друг Несквик, мамка ти. Така, оп. Там е бързо на другото. Още едно буре ще ми трябва. Е, стига бе, аз толкова си много тежа. А заклещих си ръката, помогни ми. Не се леле, държа. Майко. Усуках се. Помощ. Ари остък сте, бро? Yes, I am. Yes, pull me away. Мамка му, гледай май, той е колко флаката. Тежко е стъкнал. Леле. Лакът, освободи се. Брат, чай, та хвана за кръка. Респауна. Няма, ай сега ще извадя. Подскачам. Той си чупи ръката, респауни се. Ти ми я чупи 20 пъти вече. Мале, че си... Някаква спечена костенурка. Руля е бъгнал. Гей, брат, аз го нося на рамо това чудо. Това е мъж. Айде бе мой. Над главата направо го дигнах. Ми аз това правя. А! Еми аз това малко май го бъднах. Оп, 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 бобката, бобката. Давай, слагай го, че аз моето го... Бам, да, твоето го... Точно обратното на това, което трябва ще направиш. То дори еми нищо, бъдем... пак става, пак става. Става ли? Добре. Уи! Айде в... Крепостта. Кой е това сега? А, трябва да се стоварим буренца. Да. Давай всеки да си вземе по едно, че с... Чакай да се кача на него. Може би ще се наложи. Трябва да го въргаляш надолу. Няма ли да тръгне само? Тръгна то, си само. То ще тръгне, ама... Ти като го държиш,
Абе, остави го, бе, пич, бе! Абе, опитвам се да се кача върху него, после като падне във водата. Айде! Оп. Айде! Гледай сега какво стана. Чакай! Въй, аз го обърнах. Мале, аз се удавих. Помощ! Нещо, помощ! Айде, втори опит. Ма те са си още там, трябва да си направим мост, бе, Васе. Да, бе, да, бе. Чакай. Я наистина да ги пуснем всичките и да си направим мост. Стига си ми бил къчове в главата. Стига ми дам пред мен. Аз товарих две, ти още едно не си. Преди тебе, докато... преди да дойдеш, товарих още едно. Не, да, три часа, ай давай, това ще стигне. Оп, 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 оп. Ей, минах го професионалната. Глебото, то си потопи. Та, благодаря, че ме изчака! Чакай сега. Оп, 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 айде, даже за главата се хванах. Сега на къде сме? Опа, а, чакай, те се спускат буренца, трябва да се качим. Ох, задържа се на страната. А да, има тия, в тия тунели трябва да влезем, за да избегнем бурето. Аааа! Избъгна на куче! Оп! Стой! Мале! А, това е дупка! Това беше капан. Къде е капан? Това ще видиш. Това пък го прескочи. И да, прескачам ги тия. Аааа! Не, паднах в дупенцето, помощ! О, о! Бързо! Държа се, държа се. Бради! Добре, аз го минах. А, не, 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 не. Видах го. Ще си изкатеря. Давай. Симба! Ай, пусти се, бе! Ама пусти... Дръжа, държа се, пусти... Бе, пуснах се, бе! Оле, мале, как ти върза накрая. Давай нагоре по кулата. Може ли да си взема този факел? Да, взимай факлата. Чакай. Дай нагоре. Не мога. Ще те убия. Издрифтих. Абе, отсреща има катапулт! Издрифти пеша. Отсреща има катапулт. Няма пък тяло. Дърва. Трябва да ги вземем. Пусти ме, човек. Знаеш какво? Може би ако вземем факлата, може би... Да, може би ако вземем факлата и го запалим, ще направим ачивмент. Вероятно. Ела ми помоли да го изкарам. А, добре, излезе, излезе. Вадим факъл. Айде, качи го. Ох, не! Не! Аз съм пър... така. Нека си бъде... Пъра. Да, ти си пъра. Огън! Въй, ето, дай ми ачивмент. Мале, какъв огън пламна. Давай, насам. Давай към катапулта. Аз ще го направя по истинския начин, мъжкия начин. Абе, защо камерата ми бъгва, бе? По какъв начин ще го направиш, каза? Е, сега, бе, нали, трябва да разгледам терена преди те. Не, бе, шушмангел, за кого го взе това? Трябва да ли чакаш малко? Защото няма друг начин, то това е доста... Абе, защо не ми работи засилката? Не! Она къде се засили на страни, кът някакъв... Из... Ама то не работи засилката, бе, какво се случва? Защото си на страни, нека дърник. А, бе, то по съвсем друг начин, то се върти! Ало, я да... Ела за мен! Няма, ай, чао. Мистър Фенер. Брат, това докато дойде... Мхм. Типа и некоя оцели. Не можеш директно, бе, пич. Добре, бе, браво, бе. Върти ме, гоше. Ай, давай. Опа. Айде на камъка. Сега трябва да завъртим катапулта. Катапулт. Катапулт. Помогни. Помагам. Върти го, върти го, върти към го. Към кораба ли? Към острова, то чак до кораба не мога да стигнем. Кой ме не се върти. Ай, давай, качай си. Върти се. Ама спри да го въртиш, бе! Абе, да, бе, то само тръгна на другата страна, аз го изправих просто. Айде. Ти ще можеш и сам да се изстреляш. Ще мога. Давай. Уху! Тука съм. Ехо. А. Мале, на косъм. Мале, на косъм. Така. А, сега предполагам, трябва да се...
Не, просто да се дърпаме по веригите. То дори не трябва да се... А, не трябва да се дърпаш. Опето така. Давай. Елементарно. Да. То това е много счупено. Защо не дойде при мене да го направим по-бързо? Не да знам. Сега тук... Значи това е работата. 5 часа ще се търкаляме. Състезание, кой е по-бързия верижник. Еми аз май. Ай, малко по-бързо да почна. Е, не, чакай, виж са. Аз... чакай да скоча. Чакай, бе, Васе. Ти си далеч. Мога бутам. Не, аз спрях, защото мислех, че може да скоча, но не може. Трябва да измислят някаква такава игра за състезания в Хюмана. И сега е време за отплаване. Опаля. Така. На абордаж. А, вас се паднах долу. Браво. Респауна, бе. А, отгоре съм. Не! Има някаква ръчка за управление. Давай. Аз съм капитана, махай се от кораба ми. Давай ги и двете напред. Не бе, и двете на... И двете на... Завиваме. Ама, човек трябва да сочат в една посока. Ето, потеглих. Това е... Абе, не бе, ние сме натам, на другата страна сме. Натам. То затова са тук ръчките. Давай. Виж, между... трябва да отидем към вулкана. Не бе, не, така съм. Ей, ще ме бесиш. Абе, чугул, виждам на къде отивам, спокойно. Ама ние май трябва на съседното... Ще ти щупя главата, брат. Какво правиш, бе, Шушан? Изправи малко. Давай напред сега. Айде, давай ти напред, ти си с гъста. Това не е... Ти кое не разбра, че трябва и двете да са в една посока, за да даваш напред? Еми, аз само едното държах. Падна някаква... Виж, някаква пантера се спамва там. Каква пантера, бе, човек? Мисля, че заклещи кораба с твоите малумщини. Чакай, ще го отклещя. Какво правиш, бе? Виждам какво става. Видях. Отвънка е проблема. Удряме Кея. Удряме Кея, спри, дай назад. Давай рязко назад, пълен назад. Еми шудряме, като тръгна да завиваш. Към този остров пред нас и трябва да караме или... Оф, ще го ударим, трябва да завием още. Ама не, ние май на него трябва да се приземим. Чай да видим. Не е вярно. Добре, дама, дай да минем от вътрешната страна, защо от външната ще го караме? Защото не ми се занимава да завивам с двете ръчки и ти не захващаш другата. 3 hours later. Давай! Ай, ще го подминеш! Добре, качвах. Аз дори не съм вече... Ай, то се удари. Не. О, добре. Мале, той сега ще отплава, нали знаеш? Не, виж как го заклещи, не може. Дано? Кво е това? Аха! Това на динозаври? Ами, няма значение. Ето насам. Това? Какво търсим съкровището на стеките или какво? Трябва да го напълним той нещо с вода. О, виж! Липсва една траба, отивам да я взема. Да, ето, намерих я май. А не, още една липсва. Добре, аз ще взема, аз ще взема... Тук трябва малко... Значи, трябва 3 тръби. Маймунско катерене. Опаля. Аз си нямам идея, бе, мога да намеря. Дори една тръби. Ти видя ли? Да, бе, карам към едната. Добре, аз дори не знам как... Аха, добре, видях на къде мога да отида за другата. Оп, оп. Така. Ей, сега ще я взема. От първия път, изи пизи. Взимам тъс траба. Само да не се самоубивам. И я вкарвам, ето, тук. Така. Още катапулти ще има. Готово. Вкарах я тъс. Носа една трабичка. Добре. Тук ще я сложа. Това не работи обаче. Още една ни трябва. Да, още една ни трябва. Чакай малко. Това защо обаче не свети? Не ми задай въпрос. Абас, я виждам едната. Оле майко. Къде е била? Ей тука. А, къде е штръкнала там, леле. Да. Те са я сложили като обстановката да не си да, да. Айде водопроводчиците. Абе, това е много трудно, бе! А! Оле, ле, майко, аз ги блъснах тия! Какво блъсна? Въй, колорите. Не знаех.
Тука съборих всичко живо. Айде носи тука да монтираме трабата. Тъй то, о! Мале като те гледам. Чакай, че не виждам леко пътя. Леко да не я изпуснеш. Няма, няма. Абе, да реби то да има значение цвета, ама не, не мисля. Бананът ти има значение, слагай тука. Така, слагаме. Оп. Готово, влезе. Ръчката, ръчката, ръчката. Давай, дърпай. Стана ли нещо? Не. Ми няма. Ама чай, то тази не е влязла май. Май трябва наистина под свят да ги редим. Не, не трябва. А, ей сега влезе. Я? Светна ли? Свети в зелено там нещо. Я чакай да разменим тия цветове. И някъде липс обаче още една трава. Или не, това е? Е, не. Що не става? Не знам. А, ето! Отвинда. Напълни се! Отвори се! А, айде натам. Let's go! Не, дали да хванем буретата? Чакай ми, трябва, трябва. Стой. То е едно буренце. Нямаше ли още? А, пуснаха се буретата. Падат. Да, изстрелват се. Ги. Аз си хващам това. А, ти можеш да си клопнеш вътре. Не хващам следващото. Ма то бавно, та бавно. Да, бавничко пада. Возя се буренце. Чувствам се като буркан. Зимни, за зимнина. Кисели краставички. Бурканчески си краставички, о да. И туршийка може. Ай, тук знаеш, ме окъпе. А мога да забори доста. Мога да засиля положението, мога. И край. А, това беше край ли? Не. Да. Ух. Ето, поради тази причина обичам нивата, направени от създателите на играта. Винаги са адски интересни. Надявам се на вас да са ви били. Ако е така, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.